Добре дошли отново в нашия разговор, където се опитваме да внесем малко яснота в сложни теми. Днес на фокус е нещо, което, признавам, звучи малко сухо – планирането на тестовете. Но всъщност това е двигателят зад всеки качествен софтуер. Хайде да си представим следната ситуация. Пуска се ново приложение, сроковете са, напрегнати, екипът е под пара. Откъде изобщо да се започне с тестването? Всичко ли се тества? Само новите неща? Точно. Ето, точно този хаос е създаден да овладее добрият тестов план. Точно така. И днес ще разгледаме как планирането се превръща от нещо досадно, от някаква документация, в стратегически инструмент. Източниците ни, базирани се на ръководството ISTQB, но целта ни не е просто да преразкажем учебника. Разбира се. Целта е да разберем защо тези концепции са толкова мощни. На практика ще говорим за предвиждане на рискове, как да оценяваме работата си реалистично и как да мислим за тестването не като за отделна фаза, а като част от целия процес. Добре, супер. Нека тогава да започнем от самото начало. Защо изобщо ни трябва формален тестов план? В днешния свят, който е толкова бърз, толкова гъвкав, не звучи ли малко, бюрократично, като нещо, което се пише веднъж и после събира прах? Това е, може би, най-често срещнатото погрешно схващане. Истината е, че стойността на плана не е в самия документ. А в какво е? В мисловният процес, който той налага. Той просто принуждава всички, не само тестерите, да седнат и да проведат няколко много важни, понякога трудни разговора. Например? Например, какво точно е в обхвата на тестването и, още по-важно, какво не е в обхвата. Какви са най-големите рискове за продукта от бизнес гледна точка, кой за какво отговаря. Планът е прост – запис на отговорите на тези въпроси. Един вид договор и средство за комуникация. Ясно. Значи е по-скоро за изравняване на очакванията, а не за стриктно следване на стъпки. Добре, какво обикновено влиза в един такъв документ, за да свърши тази работа? Съдържанието е доста всеобхватно, но е логично. Започва се с контекста, цели, обхват. После идват критичните, така да се каже, предположения и ограничения. Например, предполагаме, че тестовата среда ще е готова до тази дата. Което е важно, защото ако не е... Точно. Целият график е застрашен. Разбира се, включва се регистър на рисковете и за проекта, и за самия продукт. След това идва ядрото. Подходът. Какви нива, какви типове тестове, какви техники. И ключовите елементи, за които ще говорим подробно, критерии за вход и изход, бюджет, график. Добре. За тези, които искат да се задълбочат, има и формален ISO стандарт, който описва всичко това в детайли. Това звучи много структурирано, но веднага в главата ми изниква един въпрос. Как този подход се вписва в Agile методологиите? Там се гордееме, че реагираме на промяната, вместо да следваме план? Не си ли противоречат? Изключително добър въпрос. Не си противоречат, просто планирането изглежда по различен начин. Как така? В итеративните модели то се случва на две нива. Първото е дългосрочното планиране на изданието, или release planning. То е по-скоро стратегическо. Голямата картина. Да, голямата картина за следващите няколко месеца. Второто е краткосрочното планиране на итерацията, iteration planning. То е много конкретно, само за следващите 2 седмици, да речем. И ролята на тестера и в двете е абсолютно незаменима. Нека ги разгледаме. Как един тестер допринася за дългосрочното планиране на цяло издание? Там нещата са още доста мъгляви. Точно там е силата му. В тази ранна фаза тестерите помагат да се напишат тестаеми потребителски истории. И критерии за приемане. Това е ключово. Фундаментално е. Ако изискването е системата трябва да е бърза, това е нетестаемо. Да, какво значи бърза? Точно. Тестерът ще попита, какво означава бърза? По 2 секунди при 100 едновременни потребители. Тази конкретика, внесена отрано, спестява огромно главоборие по-късно. Освен това, тестерите участват и в оценката на риска, на усилието за тестване. Това помага на продуктовия менеджер да приоритизира. Добре. А в рамките на една конкретна двуседмична итерация, каква е ролята там?
Там фокусът се измества от стратегия към тактика. Тестера анализира в детайли потребителските истории, потвърждава, че са тестирами. Тоест, влиза в детайла. Да, разделя ги на конкретни задачи за тестване, оценява усилието за тях и започва да подготвя тестови случаи и данни. Всичко е много по-фокусирано и практично, насочено към постигане на готово състояние до край на спринта. По-рано спомена критерии за вход и изход. Обожавам тази концепция. Винаги си я представям като, знаеш ли, контролен списък за мисия в НАСА. Кога си готов за излитане и кога мисията е приключила успешно. Аналогията е перфектна. Критериите за вход или entry критерия са точно това – контролният списък преди излитане. Те казват, няма да започнем тази фаза на тестване, докато тези условия не са изпълнени. Дай някакъв пример. Типични примери са: налична ли е стабилна тестова среда? Имаме ли готови тестови данни? Преминал ли е кодът всички автоматизирани смог тестове? Спомням си един проект, където пропуснахме да дефинираме ясни критерии за вход. Разработчиците ни предадоха билд, който дори не можеше да се инсталира. Ауч. Загубихме 2 дни само за да стигнем до стартовата линия. Това е урок, който се учи само веднъж. Определено. А критериите за изход? Кога казваме мисията е изпълнена? Тук сигурно има много нюанси. Точно така. Критериите за изход или екзит критерия дефинират кога можем да спрем. Това може да е постигнане на определено ниво на покритие, да речем 95% от изискванията са покрити с тестове. Или пък качеството. Да, може да е свързано с качеството, например, няма останали критични дефекти, а броят на сериозните е под 5. Но тук източникът споменава нещо много интересно и противоречиво. Чекай малко. Искаш да кажеш, че свършени бюджета може да бъде валиден критерий за изход. Това не звучи ли като да се откажеш, а не като да си свършил работата? Звучи така, да. Как може един екип да приеме такъв риск? Това е важен урок по прагматизъм. В реалния свят ресурсите са ограничени. Ако заинтересованите страни са информирани, че при достигане на бюджета тестването спира и те съзнателно приемат остатъчния риск, От неоткрити дефекти. точно, тогава това е валидно бизнес решение. Задачата на тестовия екип е да направи този риск кристално ясен. В Agile света, между другото, тези концепции са познати като Definition of Ready и Definition of Done. Готовност за работа и критерии за завършеност. Ясно. Добре, стигаме до въпроса за $1 милион, който всеки менеджер задава. Колко време ще отнеме това? Оценката на усилието. Винаги съм се борил с това, защото прогнозите често се приемат като обещания. Точно това е капанът. Затова е важно да се подчертае, че това е прогноза, а не гаранция. Добре, и как я правим по-точна? Първия съвет е винаги да се разбиват големите задачи на по-малки. По-лесно е да оцениш нещо, което ще отнеме часове, отколкото нещо, което ще отнеме седмици. Има няколко основни техники за оценка. Най-простата, но и най-рискова е базирана на съотношения. Тоест, гледаме данни от минали проекти. Ако преди тестването е било 30% от времето за разработка, прилагаме същото съотношение и сега. Да, но, както казах, това е рисковано. Този подход е notoriously unreliable за иновативни проекти, където миналите данни са без значение. Екипите често падат в този капан, което води до напълно грешни графици. Добре, кое е по-добро тогава? По-подходяща за итеративни модели е екстраполацията. Измерваш скоростта на екипа в началото на проекта и я проектираш напред. А когато искаме да използваме колективната мъдрост на екипа? Чувал съм за техники като Planning Poker. Това просто начин ли е срещите да станат по-дълги или наистина работи? Работи, но не по начина, по който повечето хора си мислят. Окей. В основата на Planning Poker стои техника, наречена White Band Delphi. Идеята е експерти да дадат независими, анонимни оценки. И после се усредняват. Не точно. Най-голямата стойност не е в самите карти или числа, тя е в разговора, който следва. Аха. Когато един разработчик даде оценка 3, а друг 13, истинската магия се случва, когато ги попиташ защо. Тогава наяве излизат скрити рискове, различни предположения, неясноти. Този разговор е по-ценен от всяко число. Това ми харесва. Значи целта не е да се стигне до едно число, а до общо разбиране. Има и една друга техника. Триточковата оценка. Как работи тя?
Тя се опитва да улови несигурността. Вместо да дадеш една оценка, даваш 3. Най-оптимистична, ако всичко върви по мед и масло, Да. най-вероятна и най-песимистична, ако закона на Мърфи се развихри. И как се смята? Използва се формула, за да се получи средно претеглена стойност. Но концептуално е по-лесно да се обясни така. Това е средна стойност, в която на най-вероятния сценарий се дава 4 пъти по-голяма тежест, отколкото на крайностите. Така се избягва изкривяването. Точно. Придърпва финалната оценка към реализма и не позволява да бъде изкривена от прекален оптимизъм или песимизъм. Супер! Вече сме оценили усилието, имаме дълъг списък с тестови случаи. Изкушението е да се започне от първия списъка, но предполагам, че това е най-малко ефективният начин. Абсолютно. Защото не всички тестове са създадени равни. Някои проверяват критични функционалности, други – козметични детайли. И тук идва приоритизирането. Има няколко основни стратегии. Най-разпространената е базирана на риска. Първо се изпълняват тестовете, които покриват най-големите рискове за бизнеса. Друг подход е да се започне с тестовете, които дават най-голямо покритие на кода или изискванията, или пък да се следва приоритета на самите изисквания. Има ли някакви скрити капани тук? Винаги. Основният е зависимостите. Понякога тест с по-нисък приоритет трябва да се изпълни първи, защото подготвя системата за по-важен тест след него. Ясно. Трябва да се мисли за последователността. Да. Друг фактор е наличието на ресурси. Ако тестът с най-висок приоритет изисква специфична среда, която още не е готова, няма как да започнеш с него. Приоритизирането е динамичен процес, не е еднократно действие. Добре. Стигаме до 2 визуални модела, които помагат на екипите да структурират цялата си стратегия за тестване. Тестовата пирамида и квадрантите на тестване. Да започнем с пирамидата. Тестовата пирамида е гениална в своята простота. Тя е, рецепта за скорост и стабилност. Окей. Представи си, че проверяваш за правописни грешки в книга. Юнит тестовете са като автоматичната проверка на всяка дума, докато я пишеш. Супер бързи и ефтини. Те са основата. Те са основата на пирамидата, трябва да имаш хиляди от тях. Логично. Какво има нагоре? По средата са интеграционните тестове. Те са като да провериш дали всяко изречение има граматичен смисъл. Проверяват как отделните компоненти работят заедно. Те са по-малко на брой, защото са по-бавни. А на върха? А на самия връх са end-to-end тестовете. Тези, които минават през потребителския интерфейс. Това е като да прочетеш цялата книга от кора до кора. На глас. Да. Правиш го, но много рядко, защото е изключително бавно и скъпо. Искаш да хванеш правописната грешка още докато пишеш думата, а не след като си прочел 500 страници. Този модел звучи перфектно, но в практиката често виждам обратното. Така наречения сладоледен фунийка антимодел. Много бавни UI тестове и почти никакви юнит тестове. Защо това се случва толкова често, ако пирамидата е идеала? Защото е по-лесно в краткосрочен план. Да напишеш добри юнит тестове изисква дисциплина и технически умения от разработчиците. По-лесно е да накараш някой да накликне няколко сценария през интерфейса. Дългосрочната цена на този подход обаче е огромна. Каква е тя? Тестовете стават бавни, чупливи, никой не им вярва. Поддръжката им се превръща в кошмар. Пирамидата не е просто техническа диаграма. Тя е бизнес стратегия за бърза обратна връзка и устойчиво развитие. Добре. А другия модел, квадрантите на тестването Брайан Марик, той изглежда по-абстрактен. Да, но е изключително полезен, особено в agile среда. Най-лесният начин да го разберем е да си представим, че в екипа имаме 4 различни типа личности. Бизнес насочени и подкрепящи екипа срещу критикуващи продукта. Добре, кои са те? В квадрант 1 са инженерите, които проверяват собствената си работа. Това са технологичните тестове, които подкрепят разработката, юнит и интеграционни тестове. Те трябва да са автоматизирани. В квадрант 2 са продуктовите хора, които потвърждават, че продуктът прави това, което трябва. Това са бизнес-насочените тестове, които подкрепят екипа, функционални тестове, проверка на потребителски истории. Добре, това са подкрепящите личности, а критикуващите? В квадрант 3 са истинските потребители.
Тези, които се опитват да счупят продукта по креативни начини. Това са бизнес-насочени, но критикуващи тестове. Изследователско тестване, тестове за ползваемост, бета-тестове. Тук търсим неизвестните неизвестни. И последният квадрант? И накрая в квадрант 4 са специалистите по ами ако. Те задават технологични, но критикуващи въпроси. Ами ако ни удари огромен трафик? Ами ако някой се опита да ни хакне? Това са нефункционалните тестове за производителност, сигурност и така нататък. Един зрял екип обръща внимание и на 4-те квадранта. Наистина разглобихме процеса на планиране на парчета днес. Стана пределно ясно, че това е много повече от писане на документ. Това е динамичен процес на стратегическо мислене, на управление на риска, на комуникация. Става дума за вземане на интелигентни решения, за да се постигне качество с ограничени ресурси. Точно така. Не става дума за намиране на всеки възможен дефект, защото това е невъзможно. Става дума за изграждане на увереност. И това повдига един важен въпрос за размисъл. Като знаем, че изчерпателното тестване е невъзможно, как един екип може да използва тези модели за планиране не само за намиране на дефекти, но и за изграждане на увереност? Помислете за квадрантите на тестване. Пренебрегването на кой квадрант би навредило най-много на доверието на заинтересованите страни в крайния продукт, дори ако всички функционални изисквания са изпълнени.